Учено сдружение Нова палитра ви приветствам за добре дошли на третата лекция от петата лектория Единство на времената. Днешната лекция Космоса от боите на Леонардо да Винчи, която ще изнесат нашия виден художник Карандаш и доктор Стефан Генчев, е посветена на връзката между златното сечение, което е израз на хармонията в природата, и творчеството на най-големия гений на човечеството Леонардо да Винчи. Думата космос, която е от древногръцки произход, е свързана с понятието за красота, но днес ние сме свикнали да я свързваме най-вече с науката. В днешно време науката борави с хилядни числа, хилядни измерения за космоса, и това за нас звучи странно, за нас обикновените хора, но за това пък буди много голямо любопитство. Още древните гърци са приемали златното сечение като израз на хармония и красота. В средните векове всички майстори са го използвали в творенията си, но най-вече, както казах, Леонардо да Винчи. И днес имаме щастието да чуем тази лекция, която е посветена на тази тема, и аз ви пожелавам приятно слушане. Точно преди 70 години в двора на Художествената академия в София до една огромна историческа делва, която днес не съществува на това място, сред оживено множество от студенти, Илия Бешков чертаеше изключително интересни схеми на една особена перспектива, каквато никой от нас не беше учил в никакво училище. Илия Бешков чертаеше и рисуваше неща, които напомняха и градусни мрежи, и орбити на планети. Тези сферични пространства Бешков населяваше с фигури в най-различни движения. Там за първи път чувахме и виждахме какво е това сферична перспектива. За младия свят, който непрекъснато обкръжаваше Бешков, той беше първата искра на нещо ново. Тогава пред сферичните схеми на Бешков едва ли сме си давали сметка, че това ново, което се случва за първи път у нас, то се случва и за първи път след Леонардо. Но, ако за нас сферичната перспектива беше новост, същата перспектива далеч не е била новост нито за Рембрандт, нито за Домие. Възниква въпроса, какво точно, именно поради Бешков, се е случвало у нас за първи път след Леонардо. В философията на Илия Бешков сферичната перспектива беше и земна, и небесна, и божествена. Нещо невидимо, непознато, загадъчно и велико. Едва днес, след толкова години, разбираме, че точно тогава при Бешков сме имали щастливата възможност да
присъстваме на едни уникални сеанси за пространствата на една по-различна сферична перспектива, която в същата философия е чертал само Леонардо да Винчи. Една сферична перспектива, която се е различавала от сферичната перспектива на който и да е друг ренесансов художник. С малко. Но това малко различие е от земята до небето. Илия Бешков донесе у нас за първи път както сферичната перспектива като художествено-пространствено понятие, така и божествената геокосмична перспектива на Леонардо да Винчи, която единствена мотивира днес българското изследване на Леонардовата картинна геометрия. Философските сферични построения на Бешков поставиха началото на едно изследване, което сега от първите години на новия век придобива много приятели, предимно учени от департамента по информатика в Нов български университет. Един от тези учени, математикът доктор Стефан Генчев, стана научен ръководител и главен опонент в изследването. В близко сътрудничество и на други приятели и опоненти на изследването от Нов български университет. Важен ресор в изследването завежда специалистът по компютърни технологии Борис Петров. Важен ресор в изследването завежда превъзходния интернет дизайнер и компютърен аниматор Златка Узун. Това са млади дейци на изследването, идващи от научните среди, отново косвено свързани с НБУ. Българското изследване на Леонардовата картинна геометрия се превърна в изследване без аналог и защити своето право на съществуване едва след алгебричните доказателства на доктор Стефан Генчев за извлечените от Леонардовата картинна геометрия няколко непознати геометрични теореми. Доказани са и повече от 20 разновидности на перспективата, които също са непознати теореми, открити в шедьоврите на Леонардо да Винчи. Тук ще се опитам да поясня какво точно в нашето изследване определяме като Леонардови различия в перспективата, повече от които по технически причини сега не могат да бъдат посочени нагледно, но те съществуват и ще бъдат публикувани в книга. Естествено, в картините на Леонардо да Винчи се прочитат ясно и преди всичко основните видове на класическата и добре позната перспектива на Ренесанса – линейна, въздушна и сферична. Но българското изследване установява, че всичко това, което е напълно достатъчно
за големите живописни шедьоври на високия италиански ренесанс, за Леонардо да Винчи то е било недостатъчно. След ателието на своя велик учител Верокио, още в първата си самостоятелна картинна композиция Благовещението, Леонардо създава една двусферична композиция за Ангела и Мадоната. Естествено, това е едно Леонардово различие, но то все още не е онова принципно различие на по-късната Леонардова сферична перспектива. Защото тук в Благовещението прочитаме просто две сферични пространства в една и съща картина. Това формално не е характерно за други автори, а точно с двусферичното пространство Леонардо внушава едно по-различно послание в тази картина. Тук се срещат явно два свята в режисурата на прекрасен геометричен план. Това е, което прави Благовещението на Леонардо една магнитна и коренно различна от всички картини на тази тема. В Благовещението е въведена една Леонардова новост, която прилича на младежка игра в общата празнична феерия на тази картина. Тази геометрична игра на Леонардо броим като истинско различие на перспективата, което в нашето изследване се нарича перспектива на правия ъгъл или просто винкелна перспектива. Това точно е първата модулна перспектива, която като Леонардова формула придобива много по-сложен характер в други негови шедьоври. Истинска модулна перспектива в Благовещението са фантастичните съчетания на златните сечения на линии и златните сечения на площи в картината. Но това е вече златно-модулна перспектива, като друго различие в живописните композиции на високия ренесанс и се остава като основна формула във всички шедьоври на Леонардо. Загадъчните кръгове, дело на извънземни сили от филмите на BBC, Леонардо е чертал като основна перспективна разновидност в Дамата с Хермелина и портрета на Мона Лиза. Теоремата за така наречените еднакви, нееднакви, е една разновидност на перспективата, при която се търси гледна точка, откъдето тези две нееднакви отсечки, сключващи произволен ъгъл помежду си, се възприемат от окото с еднакви ъгли и изглеждат напълно равни. Този геометричен похват спомага на Леонардо да режисира магически илюзорни впечатления в композицията на Тайната вечера. Тайната вечера и портретът на Мона Лиза са картини с повече от един хоризонт. Тайната вечера е единствената картина в целия ренесанс и заради това, че крайните така наречени делителни точки върху основния хоризонт на картината се намират вътре в пространството на самата картина. Това неподозирано различие на класическата линейна перспектива е довело много познавачи на перспективата, които
не намират място на трапезата на апостолите в пространството на Тайната вечеря до решението, че Леонардо си е сбъркал перспективата. Заключението е било: и геният греши. И наистина има Тайна вечеря и това е очевидно. Но самата маса и вечерящите апостоли нямат място в картината. Най-интересното тук е, че критиците са прави. Трапезата на апостолите действително не се побира в нарисуваната от Леонардо кубична зала. Тук стигаме до най-голямата разновидност на Леонардовата перспектива, геокосмичната перспектива, и до същността на нашата тема – космосът под боите на Леонардо да Винчи. От тук, според самия Леонардо, трябва да търсим общо 85 разновидности на класическата перспектива, подобни на тези, които назовах. До сега нашето изследване е доказало само 20. За онова, което е същинската тема, ще говори доктор Стефан Гечев. По същество темата искам да ви кажа, че голямата, основната заслуга за тия резултати, които вече излизат потвърдени математически, голямата заслуга е на Карандаш. Той работи по тая тема, откакто е завършил Художествената академия. Виждате, той спомена тук за техните професори на времето и т.н. И оттам, от неговите професори, той се е запалил по тая тема Леонардо и за нещата, които са свързани с геометрията в картините на Леонардо. И оттам нататък е започнал постоянно, наред с другите неща. Вие знаете, на времето той е един от основателите на вестник Стършъл. Знаете неговите карикатури в вестник Стършъл, които вървяха непрекъснато просто. И аз лично се призная от начало и за него съм имал представата като за карикатурист. Когато се запознахме с него и отидохме в ателието му, той да му запознае с нещата, които работи, и там имаше конкретни въпроси, които трябваше да проверим така ли стоят нещата, могат ли да се проверят математически, да се докажат, че са така или не могат да се докажат. Такъв един разговор от начало. И да ви кажа, като влязох в ателието му, по стените видях повече геометрия и математика, отколкото картини. Картините бяха събрани на куп и няколко картини из ателието, а по стените висят тестета от чертежи. Той е прерисувал картините на Леонардо, по които той е работил, и върху тези копия на картините той е нанасял предположенията си от неговите изследвания като геометрия, която стои под боите, както се казва, и по-нататък да може да възстанови уния геометрични закономерности, по които картини са рисувани. Между другото, има много резултати, които са свързани с различните картини. Тия, които са шедьоврите на Леонардо. Ние тук ще ви изнесем така материал, който е свързан главно с Тайната вечеря. Оказва се, че в Тайната вечеря има почти всичко, което присъства в по-малка степен в другите му картини. Но Тайната вечеря, в нея има всичко. Ако ви каже, че когато човек се задълбочи в нея, в тези закономерности, които са вградени в картината, започва тая картина да изглежда просто бездънна. Няма дън.
в най-дребните детайли, аз ще ви посоча такива детайли, той е слагал златното сечение. Златното сечение от дълбоката древност и т.н. навлиза в изкуството, в архитектурата и т.н. това е известно. Но той, за да предаде хармония на картините си, го е вграждал по такъв майсторски начин, наред с онова, което той е правил като развитие на геометричните методи, които, представете си, преди 550 години, нивото на геометрията и на математиката, какво е било? Той е заложил известните неща, използваните неща до тогава в изкуство и т.н. и е доразвил много от нещата, и то до такава степен, че и сега има още неща, които не са открити, как ги е правил, как ги е развил като теория, за да го заложи в картините. Например, както каза Карандаш преди малко, Леонардо да Винчи е писал някъде, че в Тайната вечеря специално той е използвал повече от 80 разновидности на класическата перспектива. Тук при нас са установени някъде около 20. Другите остават скрити и неизвестни. Те са неизвестни и за науката, но той ги е развил на онова време. Като прибавим към това, той е гений в тая област, да не говорим за другите области. И по-нататък, той с така невероятно просто изкуство тези математически и геометрични закономерности ги вплита в образи. Той ги извежда визуално. Може да си представите за някои дребни детайли, някакви дребни закономерности, как да ги изобрази, за да може човек без да ги знае, да може да ги почувства. И след като видим материята нататък, за която имам предвид да ви покажем, може да се види, просто да се почувства, да се усети какво значи гений. Човек гений и още повече гения Леонардо. Направо към темата ще преминем. Аз ви казах, че ще занимаваме главно с Тайната вечеря, картината Тайната вечеря и в нея ще разгледаме различни аспекти от това, което е използвал като механизъм и като закономерности Леонардо. Това е картината. Тук виждате, може ли тия лампи да ги изгасим, да светлим тия лампи отзад? Или който е последователите за тия лампи, единия само оставете. Да, не е по-хубаво, защото и на мен ми трябва светлина малко тук. Така. Тук в оригинална картината има една врата, която е там на стената, значи картината започва от горния край на вратата и нагоре. Между другото, стената, върху която е нарисувана картината, е точно, това е единия край на стената и това е другия край на стената. Те са кажи, забележете. Стената има точно определен размер, картината трябва да бъде точно толкова дълга и от този размер трябва да се тръгне, да се определят пропорциите на картината. Малко по-нататък ще видим как е определена височината, точно такава. Разбира се, тук над картината има и други неща, орнаменти и други там фигури и т.н. Както и да е, нас интересува само това. Тук имаме, вратата сме изчистили. Ето тук, това е така, копие на тая картина от Карандаш. И върху тая картина, вижте как има там черти и т.н. просто тия геометрии, които той е търсил, когато е изследвал точно тая картина. Тук е първата схема на картината. Какво се забелязва? Вижте.
Значи, перспективата, тя е такова изображение геометрично, което всички успоредни линии се събират в една точка и по този начин ние възприемаме картината и в дълбочина, възприемаме реалистично и получаваме някаква така обемна представа. Значи, на картината виждаме една голяма стая, едно голямо помещение, една голяма маса. Исус Христос, апостолите насядали около масата и сега. Оказва се следното нещо. Ако продължим тук тая линия на перспективата и другата линия, пресечната им точка е тук. Слепоочието на Исус е сложено в тая точка. Първото нещо. После, линията, тази перспективната линия продължава през центъра на перспективата и отива тук, вижте къде? В ръката на Юда, където той държи сребърниците. Тая линия в картината се нарича линия на среброто. Другата линия по перспективата продължава, отива и спира, където е сърцето на един от апостолите, този, който е бил най-чувствителният, който при така заявяването от Исус, че утре един от вас ще ме предаде, той едва не е припаднал. Тази линия в картината се нарича линия на сърцето. Обърнете внимание на този квадрат, който е разположен в средата. Този квадрат е разположен така, че тези две линии минават през неговите два върха. Той завършва или неговия край долу е в ръба на масата. И ръба на масата не е случайно поставен там. По-нататък. По класическата перспектива всички така фигури, обекти и т.н. казахме за успоредните линии, как се пресичат в една точка и там център на перспективата. Хоризонталната линия през център на перспективата се нарича хоризонт и други успоредни линии в друга посока, но хоризонтални, се пресичат в точка от хоризонта. Това е класическата перспектива. Значи хоризонта минава през тая точка. Сега, започваме да разглеждаме десния край на масата. Тук долу се забелязва една шарка. Ето централните тук фигури, тук има такива зигзаг и т.н. Една шарка. На другия край на масата има същата шарка. Ето е шарката увеличена. Какво представлява? Ето ги, тия са вертикалните линии там, дето казахме преди малко. Това е централната част. На другия край на масата. Ето тук сега този детайл ще го увеличиме. Ето го увеличен. Вижте какво се получава. Колоната, линиите на колоната продължават в линиите в шарката. Колоната е нарисувана зад масата и зад апостолите, а шарката показва, че колоната излиза пред масата. Излиза следното нещо. Ето помещението как е разположено в пространството на помещението. Двете стени отляво и отдясно пресичат масата. Това от изследователите на
на Леонардо се е считало като сбъркана перспектива и че Леонардо чак толкова много не е разбирал от перспектива, решил да използва перспектива в тая картина, но той излязъл нещо друго. И ето грешката му, че перспективата трябва или там, нали, стените да си бъдат там, извън масата и т.н. Нищо подобно. Всичко това е съзнателно. Тук той е вградил елементи на философия от библейския разказ. В какъв смисъл? Вижте, в единия край на масата има трима апостоли, които не са в помещението. Те съзнаят поименно кои са. Той ги е поставил точно тях. В другия край на масата има също трима апостоли, които са извън помещението. Исус разговаря с 6 от апостолите. Това има своя философски смисъл, своята там характеристика на и защо това е така. От богословиите нататък това може да бъде изтълковано. Защо? Какви са тези апостоли и защо те са малко по-настрани и защо те не участват в разговора. Вижте по какъв начин тая маса, която е извън помещението, Леонардо я вкарва в картината. Значи, тая схема е схема на помещението. Ето, това е пода на помещението, това е масата, единия край, другия край, който е извън помещението. И тук има една сфера. Значи в проекция това отгоре гледано, тя вече тук е окръжност. Точката на наблюдението, която избира Леонардо, за да може да види картината и оттам да се вижда реалистично, е там, където е окото, тая точка. Това е всъщност точката на наблюдението. И вижте, края на масата се проектира тук върху стената. Всъщност това е квадрат, което е основа на един куб. Куба е към нас. А това, което е тук, е предната стена на куба. Върху предната стена на куба Леонардо рисува картината. Той рисува какво вижда за тая стена и кое къде се намира. Картина. Когато разглеждаме само картината на Леонардо, ние виждаме тези елементи от перспективата, които са от класическата перспектива и могат лесно да се усетят, защото той ги е дал толкова ясно, че не може от пръв поглед още да разберем къде е тая перспектива, къде е центъра и т.н. И изследванията на, примерно на Тайната вечеря, от всички изследователи са въртели около това, че пространството на Леонардовата картина е кубично, първо. Второ, може да се предположи, че той освен кубично използва и сферично пространство и елементи или закономерности на сферичната перспектива. Но Салвадор Дали 1955 година публикува ето тази картина и я нарича също Тайната вечеря. Той пише Последната вечеря. Той прави нещо като копие на Леонардовата картина обаче. Обаче той рисува всичко по такъв начин, за да покаже какво е открил като закономерност, като характерна особеност в картината на Леонардо и го е посочил тук по такъв начин, че да може този, който гледа неговата картина, и ако той се досети, че става въпрос за връзката, то лесно може да се досети човек за връзката с Тайната вечеря на Леонардо, да може да разбере какво му подсказва Салвадор Дали да търси в картината на Леонардо. За какво става дума? Той за първи път показва, Салвадор Дали, че в картината на Леонардо е забелязал един друг вид пространство, пространството на додекаедъра. 12 стен, стените на това тяло са петоъгълници, правилни петоъгълници и додекаедъра е едно от 5-те идеални тела на Платон. Те са точно 5 и други няма. И едно от тези тела е додекаедър. Значи този додекаедър в картината на Салвадор Дали
трябва да се търси някъде в картината на Леонардо. Това се е досетил и е направил нашия карандаш. Той е разположил този додекаедър в, ето го тук геометрически върху схемата на картината. Това е негов чертеж. Цялата проекция на додекаедъра и го разполага върху картината на Леонардо. Получава се следното нещо, че тези трима апостоли, които са извън помещението, сега попадат ето в тая прорязана, изрязана стена по окръжност. Другите трима попадат в другата окръжност, а централната сцена е тук в тази окръжност. Нещо повече, за да може да вгради с помощта на додекаедър в картината си хармонията, Леонардо използва не коя да е проекция на додекаедъра, а една единствена проекция, която е тъй наречената златна проекция. Това е проекцията в равнината, която е една от стените. Значи в равнината на едната стена проектира всичко си, всичките върхове. По-нататък ще видим защо е златна. Има тук присъства златно сечение в много варианти. Тук е пентаграма, който е известен там от древните гърци и т.н. и който е използван в много и икони и т.н. Между другото, в Боянската черква, аз ще ви покажа после така репродукции от икони в Боянската черква, които са рисувани 200 години преди Леонардо, в които икони е вграден пентаграма. Боянският майстор е работил с пентаграма. Но това между другото. Ето го додекаедъра. И сега вижте височината на картината при тая ширина, която е проекцията на додекаедъра. Височината на картината се определя ето от тая страна на петоъгълника. Веднага хармонията на додекаедъра влиза в картината. Още с първите размери на картината, височината. Тук отзад след малко ще видим схемата. Има един задната стена на додекаедъра, е петоъгълник обърна с върха нагоре и тази отсечка се намира тук отдолу и тя дава долния край на картината. До тук. Така, за какво става въпрос? Вижте, тук има едно връхче в проекцията и тук има едно връхче. През тези два върха минават тези линии, които дават ширината на покривката. По-нататък. В проекцията това е страна на десетоъгълник. Тая височина или тая отсечка всъщност става мярка, единица мярка за мащаба на всички елементи на картината. Точно тази височина, долния край, горния край, дава квадрата на задната стена в картината. Той се намира в центъра и тая височина, единицата мярка е тук вградена в размера на задната стена, квадрата на задната стена. Ето го този квадрат. А ето защо тая проекция на додекаедъра се нарича златна проекция, защото ето тези точки, центъра, проекцията на този връх и този връх, тези три точки се намират в златна пропорция. Това тук, което е този квадрат, значи на страната на проекцията, както казахме, се приема за единица и тази единица е задната стена в картината. Ето он си петоъгълник отзад, където му е основата, нали, той е ориентиран нагоре, това, което казвам преди малко. Така че в крайна сметка
кубът, додекаедърът и сферата са основните пространства за композицията на тайната вечеря. По-нататък ще видим какво става, като се развие тази връзка между тези три пространства. Между другото, само искам да кажа, в математиката да кажем, има най-разнообразни типове пространства. Има евклидово пространство, има разширено евклидово пространство, има Банахово пространство и каквото искате още, нали, много, най-различни и т.н. пространство. Но, винаги когато се говори за неща в дадено пространство, говори се само за нещата в едно пространство. Независимо от това, какво е то. Леонардо борави едновременно с три пространства, при това нещата, които са закономерности във всяко от тези пространства, ги изобразява визуално. По-нататък. Приближаваме се към задната стена, да видим как са разпределени нещата по нея. Ето квадрата, който е с размер единица. Ето го това квадратче, което казахме, което опира долу на предния ръб на масата. Това е масата, която излиза извън стените. Така. Основният квадрат в цялата тая конструкция на всичко, което е изобразено върху задната стена. Тук се появява следващата фигура. Тази фигура не е случайна. Първо, това е златен правоъгълник. Второ, той така е вписан в квадрата, че неговата основа е равна на ето това тук разстояние. И нагоре пропорцията между страните му е златно сечение. По-нататък продължаваме. Значи той тъй се каже следва този правоъгълник от квадрата. Тук се появяват два правоъгълника и те са златни правоъгълници. И вижте, те са разположени в пространството между тази страна на първия правоъгълник до края на стената. Височината им е пак в златна пропорция с основата на правоъгълници. Т.е. те са пак златни правоъгълници. Но забележете, синият правоъгълник определя веднага положението и размерите на стъклото на вратата. А сега тези правоъгълници, жълтите правоъгълници, те определят височината на малките прозорчета. Има такава закономерност в златните правоъгълници, че ако от златен правоъгълник отсечем квадрат, както са тук тия черните квадратчета, остава пак златен правоъгълник. Значи, като впишем такива два квадрата в жълти правоъгълници, ние с тях определяме другите размери и другото положение и съобщо окончателно определяме размера и положението на малките прозорчета. По-нататък, в това разстояние се изписват два квадрата, малки квадрати. Там, където е общия връх, бележим тая точка и взимаме радиус до този ъгъл на първия правоъгъл. С този радиус описваме окръжност с горния център. Тази окръжност определя дъгата горе на горния фронтон. Те са две фронтончета горе, външния фронтон. По тая дъга върви той. Малкият
фронтон е направен паралелно на големия, но ширината на единия към ширината на другия е пак в златно сечение. Детайл, който и той е подчинен на това. Сега вземем радиус до другото ъгълче там на зеления квадрат. Очертаваме тази окръжност. И вие ще фиксираме някои моменти по тази окръжност. Има още едно место, което трябва да се отбележи. Ето го. Какво става и какво ни дава тая окръжност? Значи, диаметъра на тази окръжност определя ширината на вратата. Горе допирателна към тази окръжност, хоризонталната допирателна, синята линия, всъщност дава, ето тази линия, дава местото на хоризонталното фронтонче, което затваря дъгите. Това е разположението и разчертаването на задната стена. От тук нататък почва рисуването. Между другото, картината е била рисувана 2 години, договора му е бил на Леонардо за 2 години. Той първата година е само чертал по стената. Там тия, нали, духовниците, които са поръчали картината и т.н. накрая вече им е омръзнало да гледа, че той не започва да рисува и е бил на прага да го изгонят и вземат друг художник да рисува там, в края на края ще нарисува картина. За 1 година, след като е разчертал, той е нарисувал. Така. Сега, тук посочваме един детайл, който показва по какъв начин Леонардо е вграждал и геометрията си и в изображенията на апостолите. И какво е влагал в тези изображения, отделно от това, като физиономи, като изражение на лице и т.н., да посочи, да подчерта и да изяви характера на съответния апостол. Но вижте, понеже е било забранено, католическата църква, да се слагат ореоли, Леонардо обаче е бил привършеник на източно-православната религия, църква, той е отбелязал, че тук има и ореол. Само че той го оставя неначертано. Той е направил деколтето точно по дъгата на ореола около главата на Исус. Тази дъга, като се приложи, се получава съответната окръжност на ореола. Вижте колко централно в ореола стои изображението на лицето на Исус. Нещо друго. Около ореола е кръста. Сега обърнете внимание на този така детайл. Ако разглеждаме кръста като равнинно изображение, имаме окръжност, имаме квадрат и центъра на окръжността, значи не е сложна, да се каже, окото, например, тук не е сложен случайно, там т.н. ни казваме там ролята на слепоочието, сега окото е сложено в центъра на ореола. Философско пак тълкуване. По-нататък, ако разглеждаме кръста обемно, значи със сечение квадрат. Тази сфера, т.е. окръжността става сфера, тази сфера остава скрита в кръста. Нито една точка от нея не се вижда навън от кръста. Навънка виждаме само един кръст. Квадрата се превръща в куб, който е вписан в тази сфера. Квадрата, никоя точка от него не се вижда навън.
Вътре в квадрата, в сферата и в квадрата, стои главата на Исус. Философско изображение на едно такова тълкуване, че човек, когато носи кръстче, в това кръстче се намира и Исус. Има много места, които по този начин, освен геометрия, са вграждани в картината. Има един ефект от тази картина, която се гледа в оригинал, че когато човек застане пред картината, той изведнъж получава усещането, че картината го загражда. Това усещане се получава от тая характеристика на перспективата, което Леонардо вгражда в картината. Значи ние си мислим, че помещението е там, масата е там и всичко е там и ние сме някъде настрани. Но окото и подсъзнанието възприема, че това е нещо друго. Че помещението всъщност излиза и зад нас. По този начин усещането, че ние сме в картината. Едно второ усещане. Когато човек разглежда картината и разглежда в различните краища, различни елементи и т.н., в някакъв момент усеща, като че ли картината мръдва. Придвижва се по някакъв начин. Като погледнете на други места, тя се връща на местото си и става анимация в един кадър. Обърнете внимание, пак ще кажа. 500 години назад. Анимация в един кадър. И сега го няма. Анимацията е поредица от кадър. Той го е хрумнал му е, измислил го е, как да го направи и го е вградил в картината. Геометрическият апарат всъщност, след малко ще покажем, разкрива, казахме за едното, картината защо ни загражда, разкрива този механизъм на подсъзнанието, което ни кара да усещаме като че ли картината се движи. Ето сега пак схемата на картината, додекаедъра и т.н. Сега тук обърнете пак внимание на нещата, които са основни тук. Значи, додекаедъра, проекция и т.н. центъра. Това е екватора, да кажем, на сферата, която е проектирана в тази окръжност. Имаме един хоризонт, тук е център на перспективата и хоризонта, който минава през център на перспективата. Геометрическия хоризонт. Тук се появява един втори хоризонт, който се оказва хоризонт на наблюдателя. И сега само искам да ви кажа за числото φ, константата на златното сечение. То се получава математически, по този начин. Значи, това е един такъв израз. Константата φ на златното сечение е единственото реално число, което има следните свойства. Вижте, от числото изваждаме единица, получаваме реципрочната му стойност. От 2, като извадим едно, ни получаваме 1/2. Но от него получаваме единица върху φ. Ето и знаците на φ. 1 и т.н. Тук много знаци могат да се разпишат. Единица върху φ е 0 и т.н. Ако прибавим пък единица към φ, получаваме квадрата на числото. Без да се променя нито един изтичен знак нататък. Ето вижте числото φ как може да бъде представено само с единици. По един начин, като една безкрайна последователност от коренувани корен квадратен. Тук имаме пак само с единици във формата на една верижна дробка. Това са природни закономерности, които по този начин се моделират в математиката. Тая константа на
на златното сечение. Додекаедъра. Ето тук един пример как се намесва математиката, да кажем, или геометрията в тези неща, как върват едни доказателства на някои неща, за които става въпрос, или там проблем и т.н. Значи, тая теорема на златната проекция, която тук е формулирана по един такъв дълъг начин, имаме, това е тялото, а долу в равнината на основата му имаме проекцията. Ето е проекцията на тялото в равнината на основата му. Ето тук тези точки, които там казахме, центъра и тая точка се намират в златно сечение. Доказателството тук изглежда ето по такъв някакъв начин. Ето установява се, че този израз е точно в златно сечение, т.е. отсечките там, тези, за които говорим, ОА и АМ1, там са в златно сечение. Откри се едно интересно място в додекаедъра при търсенето на тези закономерности и т.н. Вижте, значи наред с това, че тук се получиха други изрази, вижте колко сложни изрази, но какви характерни ъгли, тия не са случайни ъгли, те са ъгли от пентаграма. С такива сложни изрази се изразява числото фи. Веднъж. Втори път. Ето тук в додекаедъра, в тялото вече, има един ъгъл, в който е вградена константата на златно сечение. Този ъгъл, който е между, ето тук е показано, значи от центъра към перпендикуляра към стената и от центъра перпендикуляра към този ръб на додекаедъра. Този ъгъл фи е такъв, че котангенс от него е точно числото. Ни повече, ни по-малко. Абсолютно точно числото. Ъгъл се получава, ето тук е изчислен какъв. Един друг момент. Казвам идеални тела на Платон. Защо са идеални и кое е идеалното? Тук тръгваме, за да покажем това нещо, тръгваме от един прост закон на физиката, природен закон, за действието и противодействието. Ако си представим, че това е един балон от някаква материя, която не се къса, и го надуем, той заема формата на сфера. Казваме идеална материя, идеален газ и т.н. Формата на сфера. Налягането от вътрешността и външното налягане са изравнени. Имаме равновесие. Ако поставим две такива сфери и ги притиснем с някаква сила една към друга, тяхната така допирна повърхност, доказва се математически, че това е равнина. Те са точки от равнина. Ако отидем по-нататък, да наредим 12 такива сфери и да ги обгърнем с една друга сфера. 13-та сфера можем да разположим вътре между тях, понеже остава едно празно пространство. Между другото, ако говорим сега за додекаедър, сферите са 12. Ако говорим за тетраедър, сферите са 4. Но има такива определени бройки сфери, които се допират помежду си и могат да бъдат обхванати от друга сфера. Но тук да се върнем към това. Значи тези сфери започваме да ги стягаме с външната сфера. Те започват да се деформират, да се притискат една към друга и между всеки две ще имаме равнина. Някаква равнинна фигура. Когато до такава степен свием външната сфера, че изгоним навън въздуха, който се намира между сферите, и те се оплътнят плътно една към друга, вътрешната сфера, тя ще бъде смачкана от останалите, но с всяка сфера тя ще контактува с някаква равнинна фигура. И понеже тя ще допира, вижте, до 5 такива сфери околни, значи там ще се образуват 5 такива плоски фигури.
Тая сфера, която е предната към нас, която сме я махнали, тя ще притиска в ето тази фигура. И поради равновесието, тези фигури са правилни фигури. Но когато фигурите са правилни, имаме абсолютно равновесие. Полученото тяло в средата се оказва додекаедър. С две думи, додекаедър се оказва, че е идеално тяло. Затова, защото той е в идеално равновесие. Той е идеално спокойно тяло. В абсолютно равновесие. И вижте, това е пак от законите на природата. Значи, когато Леонардо е вградил додекаедъра, и това не е случайно, защото той е искал да внесе едно спокойствие в картината, едно равновесие в картината. И затова той е избрал пространството на додекаедъра, за да може да внесе чрез него това усещане за спокойствие и за равновесие. Но има и нещо друго. Пак е вградил и малко философия. Значи, ако изтълкуваме 12-те сфери като 12 апостола, ако изтълкуваме централната сфера като Исус, ако кажем, че централната сфера се превръща в идеално тяло, значи идеалното тяло, това е образът на Исус, тогава вижте апостолите в какви тела се превръщат. Фигуративно казвам. Квази идеално тяло. Значи те са пак идеални, но не съвсем идеални. Има нещо, което ги прави не съвсем идеални. Те са човеци. Но всичките, вижте, те са еднотипни. Те са обединени в тая сфера. В общото, което учението и т.н. Центъра, който излъчва, е този додекаедър или да кажем Исус. Ето тук в Боянската църква, ето ги тези Света Варвара, Света Неделя, които са рисувани по правилата на пентаграма. 200 години преди Леонардо. Така. Сега, ето тук са двете картини на Леонардо и на Салвадор Дали. Като ги сравним, можем да видим как Салвадор Дали е посочил характерните особености, които той е забелязал в картината на Леонардо. Тази шарка, ето Салвадор къде е слагал. Ето другата шарка, ето къде е тук. Исус в средата, зад Исус в картината е светлина. Това е пак философски череп. Значи това е вечер, това е вечеря. Залата е тъмно или така полу. А вънка светлина. Леонардо е казал, Исус не е в стаята. Исус е назад, някъде в пространството. Той излъчва светлина. Светлината отзад и от него. Салвадор Дали какво прави? Почва да рисува Исус, обаче тук не се вижда много ясно. Между масата и тялото на Исус има вода. В тая вода плува кораб. Значи Исус е някъде назад, толкова назад, и тая светлина, която е там, той е подсилил, за да покаже, че Исус излъчва тая светлина. Даже тук това е някакво езеро или залив или нещо такова, и тук отзад има или острови, или пък бряг, другия край на езерото и едно пространство назад е изрисувано. И даже човек, ако така малко примижи и погледни, може да забележи, че Исус стои някъде зад тия върхове и т.н. Но пак символ, пак символично. Иначе реално, поглеждаме картината, виждаме той седнал до масата, апостоли там и т.н. Друг момент, който той е, казах ни за този додекаедър, който той е казал, че има додекаедър, има пространство додекаедър в картината, тук е сложил двама пред масата.
Тия са двама юди. 1955 година Салвадор Дали казва: вече в наше време юдите не са толкова, колкото са били тогава, ами са двойно повече. И други неща, които тук могат да се правят при сравняването на двете картини. Тук правим една закачка с ония хора, които са решили, че това е автопортрет на Леонардо да Винчи. След много внимателно разглеждане на нещата, това, което Карандаш е установил, и после вече съвместно, нали, от различни гледни точки сме търсили, се установява за наша голяма изненада, че това не е никакъв Леонардо да Винчи, макар че той е емблема на много неща, вече като образ и т.н. Вижте само да погледнем защо. Ето, вземем само този детайл от портрета. Има една друга рисунка на старец, така си го написал той, рисунка на старец. И като се съпостави с рисунката другия старец, излиза, че те са идентични. Просто като се съпоставят различни точки от лицето и т.н. тук носа, забележете долната устна на този човек. Вижте как стои напред. Нали? Тук стои напред. Тук имаме формата на носа. Бръчките, старец. Леонардо на 60 години е бил, когато е починал. Значи, такива бръчки. Няма откъде да дойдат. По-нататък. Ето портрета на Леонардо да Винчи, там отдолу е написано, който портрет е рисуван от неговия ученик в годината, когато той е рисувал Тайната вечеря. Намирате ли нещо общо? Нищо общо. Ето, това се предполага, че е негов автопортрет. Това. Той има поза като да поглежда в огледалото и да рисува, да поглежда и да рисува. Има ли още въпроси? Ами позволете от името на всички ни да благодаря на нашите лектори